Здравейте хора, ще пробваме това и когато го пробваме и го резнем и го таковам това видео, ще направя още едно и ще разказвам истории и няма да играя, ще разведа около нашото, около всичко, къде сме смисъл. Ние не живеем в Гърция е това. Някой, ако е любител на Гърция, му предпочитам да дойде. Нека пробваме някакви пакетчета. Аз в момента го отворя, защото ме мързеше буквално такова. И ще гледам някакви истории после. Сега го тредваме. Много яко. Да я покажа една канала сладка котка. Мати! О, мачинко. Това е много много е любезна тази котка. Гади! Ема и решата стан там да се въргаляш. Много е добро. Тази черната, ето, ако някой ходи на вангалката, ние сме ходили тази котка, с още някой е най-страхлива. Много дере също и много се пазете от нея. Защото ме удара един път. Много щипеше. Да кажа, не са улични. Има хора, които си ги гледат. Окей. Много са сладки двете. Ех, не бутай моята котка, бе. Сладки. Добре. Айде ще оставям там да се гушката. Преди малко си тръгнах от плажа. Защото ме болеше главата и се гмурках и търсих някакви миди. Беше много тъпо. Давам 10 от 10, ако също някой не е чул. И ме оставим и ще ви разкажа история, докато ми мине по къщото. После може да ви направя рум тур на